Ще пеят ли? Ще пеят ли? Няма нищо. Кой не пее? Който не пее, няма да има топ. И който се лега. 3, 4, вкъщи. Къщи днеска от зори, весел с чакай. Всички! Щастлив е този ден, той е моя ден рожден. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, той е моя ден рожден. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, той е моя ден рожден. С песни, танци и игри, с приятели добри, ще празнувам този ден. Той е моя ден рожден. Тра-ла-ла, той е моя ден рожден. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, той е моя ден рожден. Мама торта ми направи и свещички там постави. Щастлив е този ден, той е моя ден рожден. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, той е моя ден рожден. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, той е моя ден рожден. Седнали си? Какво сега искате? Кой иска да изпее една песничка на Йоанна? Само. Айде, Емилиана и Евро. Коя песен ще изпее? Която зная. Айде изпейте, Маридони. Давай се. Маридоне, бяла доне, като мете двори, не найде ли бяла доне, моя меден кавал. Найдох, млади момко, нама го дадох, сам да го тури момко, да не се загуби. До вечера ела момко, на нашата седенка, хем да ни посвириш момко, хем да си го вземеш. Браво! Браво, Джемилика! Сега, Роса, западай свещичката, Роса. Чакай. Намери кибрид. Дай чубък. Приза. Няма да духаш, като ти кажа тогава, мама. Ехе! Няма да бързаш да духаш, мама. Хай, стани право, Янче! И вие стани право, деца! Айде, Ани, стани ти, мамо. Хайде сега. Не, чакай. Чакай, първо си пожелай нещичко. На ум си пожелай. Ама знаете ли вие Happy Birthday to you? Знаете ли тая песничка? Хайде така и накрая ще си пожелая Анито нещо и ще духне свещичка. Аз не знам. Хайде, те знаят. знаят. Хайде. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Annie. Happy birthday to you. Хайде, мамо, пожелай си. Тук. Искам, когато мама вземе заплатата, да ми купи много хубав
пожелай едно Жива и хубаво. здрава. И да си жива и здрава, мама. Нали? Да, така. Сега, Роса, вземи.